Ей, това беше голяма борба за нея, да излъжа. Мами, толкова ми са вдървили ръцете, че не мога да извада мухата си. Не мога да извада мухата. Ръцете ми са вдървени. Да, се пестиш. Баси майката. Много. Да, аз. Тая лявата ми ръка Чакай. направо не функционира. Лошото е, че е с контра. И това не е. Чакай. Изплюй. Не, какво рученик. Изплюй. Изплюля. Рученик. Тия са люпат мамичката им да я. И те. Мерси, моето момиче. Благодаря ти, направи ми огромен кеф. Я, дай да снимаме. Чай, че малко обърна. Обърнала. Сега ще избега. Дигни, няма.